Аз съм Никола Стоянов Джуниор от Stoneheart Premier by Luximo, висшата лига на строителите, и днес имам удоволствието да ви представя Seven Angels, нов ваканционен проект, разположен в царския планински курорт Боровец, сред вековни борови гори и чистия въздух на Рила планина. Комплексът е разположен на 900 метра от кабинковия лифт и само 50 метра от ски писта за начинаещи, с бърз достъп до центъра на курорта. Районът е подходящ както за зимни спортове, така и за летен туризъм. Планински преходи, колоездене, езда, катерене и активна почивка. Seven Angels е луксозна планинска резиденция, в която модерният комфорт и алпийската архитектура се срещат с философията Healthy Building. Локацията на комплекса е ключов елемент от цялостната концепция. Място, което предразполага към спокойствие, възстановяване и пълноценен отдих сред природата. Боровец е известен със своя чист планински въздух и благоприятен климат, традиционно използван за подпомагане на дихателното здраве, а близостта на комплекса до река Бистрица допринася за естествено освежен и наситен с кислород микроклимат. Проектът надхвърля стандартната представа за ваканционен комплекс, като въвежда холистичен подход към начина на живот. В рамките на Seven Angels са предвидени уелнес пространства за природни терапии, в които гостуващите специалисти ще предлагат практики като аюрведа, ирисова диагностика, йомейхотерапия и други методи за превантивна медицина и longevity. Така, престоят в комплекса се превръща в цялостно преживяване, насочено към здравето и вътрешната хармония. Комплексът Seven Angels предлага общо 72 апартамента с квадратури от 68 до 223 квадратни метра, от едностайни до многостайни, мезонети и пентхауси. Ваканционните жилища се предлагат напълно завършени до ключ с паркетни подови настилки, напълно оборудвани бани, дървена дограма с тройн стъклопакет и алуминиева защита, индивидуално газово отопление, входни блиндирани и интериорни MDF врати, включена Smart Home система. Комплексът предлага луксозни общи части, асансьори коне, ресторант от висок клас, италианско кафе патисерия, ски рум, модерен спа и уелнес център, фитнес, професионално оборудване, сауни, парна баня, малък басейн с дифузери, масажни помещения и зони за релакс. За да се подсигури пълният комфорт на обитателите, са предвидени безплатен шътъл до лифта, детска зона и подземни и открити паркоместа. С отличаващата се концепция, централна локация и високия стандарт на строителство и довършителни работи, Seven Angels е отличен избор както за лично ползване, така и за доходоносна инвестиция в един от най-търсените планински курорти в България. Проектът е със строително разрешение, със старт на строителството май 2025 година и планирано завършване декември 2026. Работим директно с инвеститора, без комисион от купувача, и осигуряваме пълно професионално съдействие от първоначалната консултация до финализиране на сделката. Възможна е покупка с банков ипотечен кредит чрез Суперкредит, част от Luximo Group. Аз съм Никола Стоянов Джуниор от Stoneheart Premier by Luximo, висшата лига на строителите, и днес ви представих проекта Seven Angels, устойчив ваканционен проект с отлична локация и пълен спектър от предлаганите услуги. За повече информация, актуални наличности и цени, последвайте линка или се свържете с нас на посочените телефони. Можете да ни посетите и в нашия офис на булевард Черни връх 51Г в София, където с моите колеги ще ви запознаем подробно с проекта и свободните апартаменти в него. Очакваме ви!